Нали, знаеш, че след един месец вече няма да си интересен. След един месец няма да си интересен, бодала играй с слаби играчи и с малолетни и с етикия прости путки и простутки като тая. Отивай се нощи да се подмиш. Аз да не съм интересен. Имаш ли свещички там при тебе да ти вкарам в гъза свещи, да ги запаля, ти покажа как се палят свещи? Няма, аз да ти запаля. Какво пиш от тая педераска чаша, ти да не си барман, бе? Какво пиш от тая педераска чаша? Ти барман ли си? Това е чаша за наливане на алкохол, не е за пиене, педио. Това не е чаша за пиене, за наливане бодала с бодалата ти тъпа ограничена. Димитровградско меше. Кълун, Димитровградски кълун. Напилва да те в Амсалака да те... Нимавай да ни дадат преженати, докато те няма тебе там. Нимавай, много в картинката. Ще ги да там, а знаеш кога? Това бяла техника имаш ти, бе, за късняк. Това бяла техника имаш ти и дъщеря ти. Дъщеря ти иска да ти подари един уред да си избереш.